И така, Теодор Дечев е тук при мен, кандидат за кмет на София от Българска социал-демократическа партия. Здравейте, господин Дечев. Здравейте. Признавам си, че се учурих, когато научих, че се впускате в тази надпревара. Познаваме ви като експерт, част от работодателска организация. В случая говоря за Асоциацията на индустриалния капитал в България. Защо влизате в тази надпревара? Сега да не забравяме, че моят политически бекграунд е социал-демократическата партия. Съм бил заместник на доктор Петър Дертлиев все пак. В едни по-добри за говоря партията към днешна времена. Дата. Говоря към днешна дата. Основният това, мотив... че гостувате ни често по съвсем различна тематика, изведнъж ставате част от надпреварата. Защо? Основният мотив беше да подкрепя една много добре композирана листа. Бях даже изненадан, че толкова адекватни хора попаднаха в нея. Нали, водачката е известен корпоративен адвокат, Цвети Вълчева. На второ място е един от хората, които очовечиха през 21-а година ремонта на улица Шишман, Рубен Лазарев. Това е една много дълга история, нали? Да не разказваме сега, нямаме време. Няма просто време, иначе е поучително да бъде изучена, защото това е антитезата на ремонта на граф Игнатиев. Нали? И така нататък, нали, листата е, нали, реалистична от 17 души. Тоест, заради хората, заради листата, вие се съгласихте да станете кандидат за кмет на социал-демократическата партия? Да, аз по убеждение съм социал-демократ, но... Както сама отбелязахте, имам много други ангажименти, преподавателски, експертни и т.н., но действително бях впечатлен от получилата се листа, нали, на социал-демократите. И се съгласих да бъда кандидат за кмет и последен в листата. Посочете ми три основни ваши приоритети. Значи, нашата платформа съдържа цели и инструменти. Искам да кажа за един от инструментите. Той не, кажете ми първо приоритетите, моля ви. Три значи, основни приоритета. Един безспорен приоритет е повишаването на качеството на живот в града, което включва и подобряване на атмосферата, и решаване на всякакви проблеми около комунално-битовите услуги. И тук ние предлагаме едно решение, каквото е публичното дружество, което се котира на борсата. Тоест не общински дружества, за които да се карат политическите партии, кой да ги оглави и непрекъснато да се обвиняват едни други в корупция. Публично дружество, което излиза с проспект на борсата, разбира се, общината е акционер в него и ако проспектът е добър, това му викат хората капитал в референдум. Примерно това може да бъде инструмента, който да реши въпроса за покриването на панелните блокове с покривни и фасадни фотоволтаици. Друг много голям приоритет, който на пръв поглед е свързан повече с харчене на пари, но който неминуемо ще си върне парите, това е въпроса в дългосрочен план с съгласието на всички в града. Не говоря само за политическите сили, а и на самите граждани. Ние да си поставим целта рязко да повишим качеството на образованието. Най-простото, което можем да направим и което е реалистично, е година по година да намаляваме броя на децата в класовете. Да си поставим една цел да намалиме на половина деца, броя на децата в класовете. Това, разбира се, свързано с инвестиционна програма. Строеж на нови жилища, надстрояване, предстрояване, търсене на всякакви възможности. Аз затова казах, че това е разходен проект, но разход, всяка стотинка от него би била оправдана. И един от големите ни приоритети, това е свързаността с околните населени места и общини. Това го чухме, между другото, и други ваши опоненти в тази битка. Това е чудесно. За транспортната схема или... Не само. Въпросът е, че трябва да се търсят различни решения за различните връзки. Примерно, връзката с Перник преди години на 20 минути имаше влак. Сега не е така.
този въпрос може да се преразгледа, да се преосмисли. Разбира се, тук това е свързано с взаимодействие с държавата, защото български държавни железници не са общински. Но така или иначе ние трябва да решим въпроса за връзките с Перник, с Елин Пелин, с Костинброд, с Божурище, защото все повече хора се натрупват да живеят там. Там се строят, нали, нови жилищни квартали. Едновременно с това хората оттам идват да работят в София и този сложен транспортен механизъм трябва да работи. Тук нещата опират и до избор на правилни превозни средства и, както казахте, нали, до транспортна схема. Имате ли екип зад гърба си вече с ясни заместник кметове? По принцип, да. Както знаете, аз за втори път съм кандидат за кмет. При предишната си кампания непрекъснато агитирахме заедно с две дами, които бяха заместни кметове. Те после имаха много неприятности за това. Затова сега няма да назова конкретни имена, но... От какво са имали неприятности? На работното си място или какво визирате под неприятности? Политически неприятности всеки може да има. Аз признавам, че са се явили като кандидати за ваши, всъщност, заместници, посочени, ако станете вие кмет. Не, че аз нямах неприятности. От коя политическа сила? Това ми става много любопитно. Знаете, 2009 година и след това кой управляваше в България. Не, това... кой е създавал неприятностите? Тази същата политическа сила или? Общо взето винаги управляващите създават неприятностите, но това са минали неща. Вие ме попитахте за екипа. Да, има хора, които биха участвали с удоволствие. Отделен въпрос е, че самата, нали, пак ще повторя, наша листа, тя наистина би играла ролята на един, да не е модератор, нали, но такъв успешен комуникатор и посредник в Общинския съвет. Добре. Ние сме по-диалогични. Припомнете ми, в 2009 година всъщност, с какъв резултат излязохте от тази битка? Излязах с четвърти резултат от 18 кандидати. Партии. Преди мен бяха госпожа Фандъкова, господин Кадиев и един много симпатичен архитект Павел Попов, който беше издигнат от РЗС. Имате ли очаквания сега за победа толкова години по-късно? Вижте, когато човек се явява на избори, той няма право на друг отговор, освен да каже, че очаква победа. Иначе възниква въпроса за какво участваш на изборите. Тоест, вие вярвате, че ще спечелите избори? Аз смятам, че тези избори са началото на излизането на социал-демократите от пепелта. Има такава необходимост в българския политически живот. Добре. Да има ни истински социал-демократи. На финала сме на нашия разговор. Искам да ви попитам, ако влезем в хипотезата и влизаме в тази хипотеза сега заедно с вас, задавам този въпрос на всички кандидати. Хипотезата е следната. Не стигате до балотаж. На балотаж стигат други кандидати. Къде ще отиде вашата подкрепа? Към кого? Много важно е все пак кой ще излезе на балотажа. Хайде, още една хипотеза. Основните опоненти, наричаме ги основни, защото идват от основните политически формации, показват го и проучвания. Говорим за Васил Терзиев и Антон Хекимян. Къде ще отиде вашата подкрепа? Ще отговоря съвсем честно. Привържениците ще призова да гласуват по съвест. А вие? Замисляте се? Съвсем откровено ще ви отговоря, че много е... Аз не съм гъбар, това ми е проблем. Нали, не умея, не познавам гъбите, нали? Но много е възможно да си намеря някакво занимание в този изборен ден. Много е възможно... Да си намеря занимание различно от... Да ходите за гъби в деня на изборите. Много е възможно, например, да отида за гъби, макар че не ги познавам и това е опасно. Добре, защо да гласуват за вас хората, господин Дечев? Финал. Всички отговарят, защото обичам града си. Аз също доказано го обичам, но най-вече според мен е, защото аз съм човек диалогичен. Нали, понякога заем по-твърди позиции, понякога мога да бъда неотстъпчив, но по принцип винаги диалога е бил така в основата ми. Това се дължи и на другия ми професионален бекграунд, както знаете. Затова... Аз се занимавам с социален диалог. А за това казвате хората да гласуват за вас, заради диалогичността ви като качество. Това е една добра причина. Някой трябва да умиротворява страстите. Добре. Благодаря ви. Успех ви пожелавам. А сега поглеждаме